се. Не, яща само ли стане? Може да ги слагате на питание, ако искате да има по-лесно. Не ги яща веднага. Има си момент, в който се ядат. Просто това е първото нещо, което... Нашето училище, което не ни копсираха в Ивански. Отписах ли? Когато опитате сладките, ако ще ми кажете от какво мислите, че са направени. И след като сладките бъдат поднесени, едва тогава домакина влиза и с един поклон, който е общ между домакина и гостите, започва самата чайна церемония. Вие ще си прочетете тези брошурки. В тях по-скоро е казано малко от историята на чая, но тук са написани 4 принципа. Значи, това е хармония, уважение, чистота и покой, които на японски те звучат ла, кей, се, джако. Това, което те ви казват, е окаши от дозо. Значи, моля, ето, сервираме и слад. Има 3 вида поклона в Япония. Независимо дали те са изправени. Да, сега вече започваме същинската чайна церемония. Юка-сан ще бъде човек, който ще го направи. И сега първото нещо, което е общ поклон. Всички се покланяме. Покланяме се с нея. Така казвам Саши Адимас, което означава сега ще ви приготвим чай за вас. I think it's okay. We will do only one tea. That's right, done. Има над 1000 вида приготвяне на чай. Това, което ние сме решили да ви представим, е така нареченото казари. Казари буквално означава да покаже предметите. Значи, този предмет, който тя взима, се нарича нацуя. В него практически се съдържа чай. Следващото, което трябва да вземе е фталки. Да. Това буквално означава фута или капак, оки, да сложа капака върху него. Този предмет се нарича хишако. С него се загребва топлата вода. И това е така наречената чалан или чашата, в която ще бъде приготвен чай. Тази кърпичка, която тя в момента ще вземе, се нарича фукуса. И тя се използва за ритуално обтриване на предметите. Ето тук принципа на чистота, за който кажем. Хармония, уважение, чистота и покой. Чистотата трябва да бъде навсякъде. Тя трябва да бъде в приборите, в стаята и в сърцата на хората. Това, че те са били предварително изчистени до блясък, може да сте абсолютно сигурни, но тя прави всичките тези бавни ритуални движения с единствената цел да успокои ритъма на сърцето си и духа си и той да бъде в хармония с вашия. Обикновено на такива чайни сбирки не са толкова много хора. Най-добре е да бъдете 2, 3, най-много 5, но това е по-скоро демонстрация, отколкото чайна сбирка. И с тази идея да бъде хармонизирано сърцето на домакина и госта, отново има една дзенска фраза, която се казва Мухиншу. Буквално няма гост, няма домакин. Не защото тя ги няма, а защото те са се слели в едно. Те дишат в един ритъм. Следващото нещо, което тя трябва да направи, е да
изготви чашата и тази чепчица, която се нарича часен и с която ще ви бъде разбъркан чай. Като идеята е чашите, независимо какъв чай правите, чашите трябва да бъдат затоплени, след което трябва да бъдат подсушени и тогава да ви бъде налят чай. Ето тя сега подсушава тази чаша. Тази кърпичка се нарича чаки. И с тези пак специални движения, всичко е много отмерено. Просто ако човек сбърка, неговото тяло веднага ще усети. Така ще удължа. Ето сега това е момента, в който вие може да си опитате сладки. Защото вие практически трябва да подготвите вкуса си за чая, който е следващото нещо, което ще ви бъде поднесено. Да, вземете сега така листанчето и просто си хлъпнете сладката от него. Не сега, ако не кажете какво е. Аз май ще познавам. Хайде. Кестен има. Да. Не. Как не? Много брашно. Маля? Не. Картоф? Не, топ. Топло е картоф. Топло е картоф. Всъщност не знам дали е топ. Вода? Не. На худ не И е. на мен не кестен. Не, ама по-близо. Соя. Не. Няма да познавам явно. Сладките са Кажете ми. направени от боб. Как да помисли? Много абсурдно, разбира се, изглежда. Аз ще изпия тази мисля, чаша, че да им нещо покажа далеч какво по-далеч. трябва да правят, а пък да носете тук. В Япония боба е една от основните продукти, с които се правят чайните сладки. Тъй като аз ще изпия тази чаша, за да може вие да видите какво всъщност се прави, на вас веднага ще ви бъде поднесен чай. Не вина. Когато в такава голяма чайна стая, вас трябва да Отпред ли стане го спира? и Тук, да не? се вземе чашка. Ако чайната стая е по-малка, тогава трябва да се прилага.